Леле, едва му спях да пусна камерата. Удари ме нещо голямо, но съм без кеп. Добро утро. Часът е 4:30. Днес с брат ми Аделин ще ловим балкански пастърви. Пожелайте ни успех! Батикова го правят от Хит Ривър. Лепенката, дали отдолу ще има мастеркард? Защото те са рекламата. Абе, един кашон ми стои до бюрото и всеки ден излязам по него. Нека, ако накараме картата да ги провери, дали са изчезнали няколко бройки. Нека, ей, викам те, търговците не могат да ги раздадат, трябваше да ги раздадат преди месец, без пари не могат да ги раздадат, аз ги продавах и викам, Nike си купих от тия шишето, викам, вие не могат да ги раздадете без пари. Не, правим ги кучите, мали. И това ми били търговци, не дотива на добре. Безплатно не могат. А дизайнерите ги продават. Дизайнерите ги продават. Ти си част от Twitch Fishing. Ти си Ники Twitch, човек. Виж, някой е бабче. Следващия път аз не ли някой клип. Да те пита къде е дава. Тръгнали сме за една тайна пастърова река. Авелин, долу ще сподели координати в коментарите. Между другото ми се разсърди, че съм му споделил координати от любимото място и каза, че след това нещо е имало паркирани лодки, каравани, хеликоптери. Ужас, ужас. Това не е лъжа. Това не е лъжа. Типа не издава езерото в дружба, това тайно място. Да покътнато от човешка ръка. Езерото в дружба го издадоха младите рибари, които по-късно се прекръстиха на Сакура Фишинг. Рибари. Ние сме дъртите рибари. А ние с тебе, дали не мога да сме дебелите рибари? А те са дебелите рибари. Младите рибари, старите рибари и дебелите рибари. Отиваме за пастърви. И приех един челлендж. Ако не фанеме риба, брат ми каза, че се прибирам пешат за София. Сега сме някъде към Пловдив. А ни предстои още доста път. Разучава път, защото се прибирам пеш. Снимам път и да, защото се прибирам пеш. Е, това е челлендж. А не да си обръснеш брадата. Всеки го може, нали? Ще порасне много. А Пловдив, София, пеша. Ще пробвам на стоп. Въпреки... Днеже е гол, няма да го качат. Въпреки то, точно ако съм гол, мога да ме качат. Да, да бе, отиваме за... Не, така се разхождаме там из бусници. По едно време една женица вика: о, здравейте, аз ви познавам. И аз седи и гледам тъпо, защото се чу откъде ме познава жената. Добре, гледал съм ви клипове, вие правите, ходите за риби, правите клипове, много ви се кефя. Той сина ми ви гледа и аз покрай него. И така.
станахте семейно предаване. Това като дързо си кръста, чакам новия епизод. 3715 капо. 3715 капо. Трябва да почнем да качваме и видеата с капото. Ето това ще го кача. Супер ентусиазирани сме за риболова. Всеки момент ще пристигнем. Най-ентусиазиран от нас е Аделин. Преди малко хъркаше, ама ние го събърхи. Толкова се е развълнувал, че ще му ви постави. Направо тръпна от последния път още. Абе, къде ти е щампата на Twitch Fishing? Нямам се. Къде ти е пастървата? Нямам се. Прикритие съм днеска. Брате ми, трябва да купим едно прото, т.е. дали ми има и тия залагалки за това. Брате ми, о, е виж, поля с канабис. Мой поли съобщения риск. Гледа от куле. Да, бере ме малко. Между царевицата, случайно, с немисла. Не там, не е като е глави. Ей, с тоя снигера знае къде да каса. Ама има и сука. О, ти не сух. Първото пастървенце може да е дребничко, но поне спасихме капото. Ей го на първия пастърваки с наклатунка. Супер дребна рибка, но поне отърва капото. Иначе е бебенц за рибител, реката е супер ниска и рибите ги няма, но поне е такива успяхме да изложим едно, е така да отчетеме дейност. Вижте какво красиво рибенце. Леле, едва му успях да пусна камерата.
Удари ме нещо голямо, но съм без кеп. Най-накрая. Само да не се откачи, драги приятели. Само да не се откачи. Е така, бях изгубил всякаква надежда, стоях и чаках брат ми Аделин и накрая ме удари хубава риба. Надявам се да успея да я хвана. Защото тук може и да скъса. Май се е закачила добре. Опитва се да се набие отдолу в подмула. Нямам, драги приятели, нямам кеп. Нямам кой да ми помогне. Но хванах рибка. Хванах рибка. И то хубава. О, красавица. Ще я поуморим и ще я хвана. Не. Айде, бейби. Опа! Уууу! Уууу! Красива пъстърветка. Е, това си заслужаваше вече. Красива риба. Уникална. Уха! Уха! Вече е заснета и е хваната. Всичко друго е без значение. Хванахме хубава рибка. Даже си бях разкопчал камерата и просто стоях на сянка и чаках брат ми Аделин да дойдат да ме вземат. И си мятах, седнал на един камък, съм си разхвърлял тук при мамките и изведнъж ме удари ето тази красавица. Невероятна дива балканска пастърва. Просто уникално, просто уникално. Наистина супер удоволствие. Е така в 12 на обяд, както ми върви напоследък, удар на красавица. Въобще не очаквах, въобще не очаквах да я пуснем във водата. Време е рибата да си отиде. Виждате какви уникално красиви точки. Идете капо! То това не е смешно. Задръсването на магистралата. Прибираме се, риболова беше тотал щита. На това задръстването си го бива. За сметка на това задръстването е добро. Това е по магистралата, не от София. Да, по магистралата. Станаме пътен инцидент. Си повлачи малко. Както каза брат ми, само на мене ми е весел. Понеже докато ви взях и ги чаках, те отидоха за бас. Аз си клатех краката на един вир да ги разхлада и си мятах при мамчици си изреждах. То зепа, че ми удари хубава риба. Късмет! След всеки риболов, капо или не, трябва да завърши по този начин. А, така, браво, браво, браво. Дай да го сложим да се каче.